господа народни представители, уважаеми господин Адмирал, господин Манушев! Използвам формата на реплика, за да ви задам един уточняващ въпрос, защото Вие споменахте в Вашето изказване, че трудно се поддържа и кораба Калиакра. И просто ме интересува да уточните за кой точно кораб Калиакра става дума, защото мисля, че това не е маловажен въпрос за българския флот. Благодаря Ви.